Боинг 737-500 е бил пълен на по-малко от половината от капацитета си и изпълнявал полет от столицата Джакарта за Понтианак. Полет, който обикновено продължава 90 минути. На борда е имало и деца, както и 6 членен екипаж. Машината е била на 3300 метра височина над Яванско море, когато сигналът изчезнал. По данни на сайта FlightRadar, полетът на нискобюджетната компания изчезва след като рязко е загубил височина. А рибари са намерили отломки във водите северно от Джакарта. Свидетели твърдят, че имало експлозия. Самолетът падна като светкавица и експлодира във водата. Последният контакт с екипажа на самолета е от 14.40 местно време. Няма чуждестранни граждани на полета. От българското външно министерство съобщиха, че посланникът ни е потвърдил информацията. Спасителните операции продължават. В момента на излитането на самолета времето е било дъждовно. Летателният апарат е на 27 години, а нискобюджетната компания няма отчетени пропуски в мерките за безопасност до този момент.